Я дай. Близ стол. Е, да го заврим вътре ти, да. А, да стане по... по-плътно. Да. Да. Как промедира ли как? Я го мрени. Да, да горе много. Не, не, той има бокуци. Тук има бокуци, а тук ви това няма. Да, на фоската има. А, яд? Я да ни само какво показва да не сле. Тебе, той е телефон, бе. О, не, една лапе с една, с една на него ме отдава путката, май, не викам. Какъв телефон варя това, бе, човек? Какво показва? Убило. Виждате, човек. Да, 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 да. Колко ти го показва, бе? 90. Не, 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 дискриминира го. В смисъл... Ай, и пито до Танака. Чувам некои, ма не знам кой е. Он е там ли? Е, бати, то 20 метра го лови, човек. До Танака ми се спи, не чекам. Дайте, може би, не можеш да лъжи. Ето, гарите го лови. 81, 90. Вижда, няма нищо. Да, 90, 90. Дай само да... Ето го на секунда. Аз приключвам да видим какво покажа. Шагам малко. Добре. И гледат хора стояна на лови, не долу до земята. Виж, не си го ловиш идеално, ти на кое? Виж, защо съм пил за това? Ама, това е. Ето, виж, виж, даже виж, чакай малко. Яде. Мини? Няма никой. Абе, не, това исках да... Гара се е най-добрия. Той понеже е за малки на 15 км. Да бъдат дребни, да. Чакай, че тия слушалки ми почит в очите. Малката антена убие за човек. Самородно злато, аз това са някакъв антена, ама не имам време кога да ходя с ръките. Емо, грундира ли? Та колко е? И минавай тук. Да, 130... Това е кара с боя направо, грунт ми използва. Ма няма го паля, аз знам. Бабо, бабо. Е, бабо ти, така ли още поговорите? Няма да го пробваш. Няма никой, няма го. Е, тя... Колта парата. Какво става? Не може да един. Та капачка. А то не мой капачка да толкова. Лоя, виж, лоя. Ай, лоя, мамо, 10 сантима, а лоя, мамо, от тук. Не, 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 дай сега. Мини сега. Те половината бега като тебе, толкова не обапени ли те, разпоминават ли не на никой? Не, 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 не. Има го едва със тези лин. Дама го, какво ми казваш, не го казваш? То от оператора зависи. Я дай малко. Е, го, виж. Няма го на два санта, това ще го... Чакай малко, няма очите. Ба 300 сума лопи за 5 пари, дето мина, да... Дава го, бе! Е, Слави, ви че го дава това. Дай му харемки пъта, дай му харемки. Не дай дразни обстановка. Ама, къс го ни фаш, къс за нас кънеса. Защото е дълго, защото е дълго, да. Това е дългия сигнал. Карай, карай кръстите вътре и ще ви мога. Какво са правили тук? Чакай, той. Е, много папарати ставате тук. Много папарати има вече и... Още по-добре. Некой ми надува ушите с Деус. Дай, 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 това трябва да я прости. Ето, чухме, запаметихме. Това е най-добрия. Стой, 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 стой. Пауър. Това е страшен дригъл, сигурно. Я да пази да я вида там. Я за това нека загаси това. Давай, ти си! Да погледе. Пази за това, да. Дай, че на страната. Какво е тази дригъл? Е, ще вярно го не е, бъде. Вемо, бригит. Е, каква това? Какво? Жълто, какво е? Злато. Антична пара. Но това злато не е злато. Някой, ще ме дадеш ли на момче, ако обичаш? Айде, стига с тега.